Реакциите от останалите политически групи не закъсняха. В съобщение до медиите ДПС заяви, че дава подкрепата си за правителство и че, цитирам, ГЕРБ спасяват държавата от безвремието на служебните правителства. Опозицията обаче отговори на изпълнената папка с друг тон. ГЕРБ на практика извършиха политическо убийство. Те убиха ППДБ. Тази формация вече престава да съществува, защото първо то всъщност е трудно да го наречем убийство, защото първо имаше самоубийство в неделя вечерта с коленопреклонното поведение на ППДБ пред ГЕРБ. А това, което се случи в следващите малко повече от 48 часа, наистина беше тоталното зануляване на този политически проект. Самите ППДБ са много разделени. Това самите вие го знаете. Така че може част от тях да излезат, може да няма депутати, част от депутатите да не влезат, така че да се гласува това правителство. После вероятно да се обърнат ролите, ените да се правят на опозиция, както беше до сега. На въпрос дали ще отидем до урните, опозицията не отговори единодушно. Няма защо да се ходи на избори. В момента погледнете логиката, в смисъл няма защо да се ходи от логиката на ГЕРБ, ДПС и ППДБ. Единственото правилно нещо е тая гадост да приключи да се отиде на избори. Това в момента е отвратително, вас не ви ли дразни? Те се подиграват с вас и с нас. Не бих се учили, ако гледам същия панели на втори мандат.